ден! Добър ден. Какво цвет ще ми препоръчате? Коя искаш? За жената, за любимата. Да. Е, това какво е? Да, то много хубаво. Как се казва? Не знам сега как. Карамфил ли е това? Карамфир. Карамфир. Да. А това какво е? Зумбир. Зумбюр. Добре. Да. А тези големите как са? Добре, много това. хубави. Как му името това? Не знам. Хризантема ли е това? Как? Хризантема ли е това? Да, с вълненента. А Да. орхидея имате ли? Орхидея. Да, не знам, ето. Това ли е орхидея? Да. Колко пари? 20. 20. Да. А друго какво може да ми препоръчате? Кой искате? Драцена имате ли? Ко? Драцена. Дъцена. Ето може. Ето. Това драцена. Колко Да. пари? 25 лева. 25. Да. Благодаря. Ага. А друго. Искам от карамфил. Добре. Хубаво. Кой